Госпожо, бихте ли се представили? Да, Симеона се казвам. От Горна Бешовица съм. Така, предния месец аз те преглеждах. Да. Какво ти открих? Откри ми камъни в жълчката, камъни в бъбреците, с нервите не съм добре. Така, започнахме лечение. Започнахме лечението и има ефект и съм... Ти много... знаеш ли, че имаш камъни в жлъчката? Не, лекарите не са ми казвали. На преглед не си ли ходила? Ходила съм. Никой не ти е казал, никой че имаш... Никой не е ми казал, имах проблеми и не мога да ми сложат точна диагноза. От какво съм болна? Като ти дадох билките за жлъчката, какво стана? Пи ги първия ден, втория и на третия... Изкарах камъни. Толкова много и тук просто, че де ми остана празно. Много камъни изкарах? Много, много. Олекна ли? Олекна ми. И ги мерих със супена лъжица. Колко големи камъни бяха? Много. Особено зелените бяха много големи, ма се изтопия. Не можах те се стопяват? Да, не можах да изсуша. От другите не може съм да ги изсушила. Да. Камъните от бъбриците? Камъните от бъбриците получих криза, но не съм фанала. Да. Имах песечинки един път само. Да, ти си много, видяла песечинки. Да, видох песечинките. А да. Камъни не, криза не съм имала от тогава, еднакво като получвах. Кръвното по-добре ли? Кръвното ми се нормализира. Ма си пия. Ама преди, преди е било високо? Да, да, събираше се високо. Ми тя жлъчката и бъбриците, като се оправят, кръвното се нормализира. Да. Добре, дадох ти едни капсулки за костите. Как се чувстваш? Пома не болят костите сега. Никой не лекува кости. Да, всички бе. Казват, че кости не се лекуват. Не се лекуват. Да, ама може, значи. Може, доволна съм много. Много ти благодаря. Много ви благодаря и на вас, да сте живи и здрави, да лекувате хората по света.